Здравейте! Ето, че е време за няколко пролетни рецепти. Започваме с кремообразно веган ризото, в което ще откриете изобилие от пролетни вкусове. То е с печени чери домати, зелени аспержи и свежо песто от босилек, поръсено с балсамов оцет и прясна рукола. Започнете с приготвянето на чери доматите. За тях ще са ви необходими 2 чаши чери домати, 2 супени лъжици зехтин, морска сол. Поставете доматите в тава, покрита с хартия за печене. Залейте ги с зехтин и поръсете сол. Запечете във фурната на 180 градуса за около 30 минути, докато омекнат и покафенеят. Оставете ги във фурната, за да са топли. След това пригответе пестото. За него са ви нужни 4 супени лъжици печени кедрови ядки, връзка пресен босилек, 1 скилитка чесън, 3 супени лъжици хранителна мая, половин чаяна лъжица морска сол, щипка черен пипер, 3 супени лъжици зехтин, 1-2 супени лъжици вода. Запечете кедровите ядки. Сложете всички съставки в купа и пасирайте до гъста каша. Прибавете 50 мл вода, разбъркайте и оставете настрани. Следващата стъпка е бульонът. За него са ви нужни 1 литър вода и 7 аспержи. Първо почистете аспержите и ги нарежете на парчета с дължина 4-5 см. Сложете литър вода на котлона и когато заври, прибавете аспержите. Спрете котлона и оставете аспержите за около 15 минути. Извадете ги и ги оставете настрани, но върнете бульона на котлона, защото трябва да е топъл. Време е за ризотото. Необходимите продукти са 250 грама ориз арборио, 2 супени лъжици зехтин, 1 глава лук, 4 скилипки чесън, 3 супени лъжици бяло вино, 3-4 чаши зеленчуков бульон от аспержите, 7 аспержи, 4 супени лъжици хранителна мая, 1 чаяна лъжица морска сол, черен пипер, 1 чаша песто, 2 супени лъжици зехтин, щипка сол. Нарежете лука и чесъна. Загрейте в тиган зехтина на среден огън. Прибавете лука и задушете за 6-8 минути. След това добавете чесъна и задушете още минута. Добавете ориза и разбъркайте. След като прибавите и виното, бъркайте докато то се изпари. Бульонът се прибавя на части за около 10-12 минути. Всяка следваща част бульон се прибавя, когато предишната се абсорбирала. Ориза трябва да остане леко алденте. Добавете пестото, аспержите, солта, черния пипер, хранителната мая. Изключете котлона и оставете ризотото захлупено за 10 минути. За гарниране на ястието си пригответе свежа рукола, балсамов оцет и песто. Поставете чери доматите върху ризотото и гарнирайте с ароматното песто, няколко капки балсамов оцет и стръкчета прясна рукола. За мен това ястие е греховно вкусно. Надявам се, че тази рецепта ще стане любима и за вас. До скоро!